Та хора, аз съм Ивак Геймс и днес ще играем Friendly Battle на Headball, част 3 срещу един мой абонат. Ето го. Нека започваме, само сменим топката и нека са 5 игри. По 60 секунди. И сега чакаме да ни приеме. Ето го. Доста се е постарал да си направи екипа и човека. Доста пари също е похарчил за това. Да се надяваме, че ще го победим 1-1 за него. Сега. Ето го гола. 1-1. 2-1. Да вкарам. Ето 2-2. Ще го бия, бе, това е слаба работа. Нали ви? Ето, изравнява ни сега, какво се прави? Аз му си давам 4-3. Опитва се чатове да ни прави. Ма да ни бие, така няма да стане. 5-4. 5-5 изравнявани. Охо, сега ще видим. Сега ще видите. И ето го гола. 6-5. И побеждаваме го първата игра. Още 4 остават. Да видим как ще се представи следващата. Няма си вземе никакви магийки. И той също няма си взима. Еми нещо му се прецака играта. Ще паузирам клипа хора докато се оправи. Или не, то се оправя. Видео сега. Сега... Сега отново ще го поканим да видим дали ще ни приеме. 3 мача с този път. Приема го, ето го пак слабака. Лесен е. Но то за мен силен противник няма. В дясната страна сме ние. Ето 1-0. Ето 2-0. От 2-2 страна. Секунди до края на матча. 1 минута. И жълт картон. Сега да му вкараме. Айде няма. Айде ще си вкараме на нас. 3-3. Сега го бия на бързо. Слабаки. Ах. 30 секунди до края на матча и ето 4-3, повеждаме го. Само трябва да държим така резултата. О, така ли ще ми играе? Не, сега ще го бие. Ето го гола. Опак. Не играе той с магии. Так, сами обърна стрелките. О, така ли? Добре. Охо-хо! Мошенник. За малко, боже. Еми, това е, бия го.
1. И ето, побеждавам го. Тотално е слаб е този човек, само може да мами. Сега втория матч започнем да видим каква измишлотина ще се отвори. Избира си магики в момента. Предвиждам го. Пак сме от ясната страна. Виждате, феновете са ни доста повече от неговите, то никой не го харесва. Освен платената публика. 1-0 за мен, между другото. Са е го втория гол. Само че е за другия. 2-1. 2-2. Да се стягам, няма да се стегна. 3-2. 4-2. 4-3. Мисля това да е последния матч, защото ми се вижда много слаб, ама не знам, ще прецениме. 6-3, два пъти повече от него сме. Но да видим, 7-3, няма шансове, няма. Ето интернета му слаб, както винаги. Ето по 8-я гол. Ето го 9-я, 3 пъти повече от него вече. 9-4. Да видим дали ще използва магийки. И са на баш, че няма вкара, ама вкара. Обърна ми той мръсника, аз не му се давам. Сега ще види той. Добави и още време той. Колко е гаден. И сега ще види. Баба жаба ще се покаже правя и кривия. Ма той май не се разбрал дума, че няма да вкара гол. Вкара. Май аз карах. Еми хора, ето го. Ето го и последния матч. Общо взето това беше от мен. Аз бях Ивак Геймс и до скоро.